Това е детското столче, от което не знаеш, че имаш нужда. Ще кажеш, какво толкова детско столче? Да, ама не. Защото най-якото е, че когато тези столчета се сложат едно върху друго, ето така, това става на една удобна, ниска детска библиотечка, където децата си слагат детските играчки, книжките. Сега аз нямам дете, обаче имам Силвера Рол, така че за показно. Ето така, нека тук да си представим, че има Томи Маус, Мики, Джери, каквото е там. И може и още едно столче отгоре да се сложи. Също така, когато не се използва за библиотечка, става на масичка с две столчета. Има удобно място за крачетата на всяко едно дете. И тук могат да се отцветяват книжки, да се играят на различни игри, на черен петър, кой помни черен петър, на домино, да се пие чай. И да, детските библиотечки са голям тренд, ама ние обичаме да правим готини, яки, мултифункционални, красиви, дървени, страхотни и